Здравейте хора, аз съм SS Колети, днес снимам епизод 3 на Minecraft Survival заедно с Ралт Хук. Миналия епизод си довършихме къщичката. В този епизод Ралт Хук сигурно ще отида да намери нещо за ядене. През това време аз мисля да направя подземие, което да си отглеждаме гъбите. Тия скелети обаче са нормали. Сега намерих едно такова. Ако намериш нещо за ядене, в смисъл, намерих такова... Те са навсякъде, те е магма, слаймбол. Можем да си направим такова въженце да ги носим до нас. Да, може. Да, може би още е рано. Като стълба ли да го направи или като стъпала? Мисля, че като стълба, за сега, защото къщичката ми е малка. Стълбът е по-добре, да. Защото не е много голяма, да. Абе, гъба на цъпа колко кълги такова ще? Колко какво? Колко храна запълваше? Не знам. Не съм изчислявал. Добре, няма че, ще го взема. Защото... Добре, хилва 3. Да се хилва. Събираме някакви цитякови. Да, толкова спам. О, фак. Това не трябва да е така. Малко кошка. Трябва да е още едно. Ние не влягаме ли? А, това беше друг сервер да пише без толкова. Ти знаеш, че тогава, когато викаш това зомби, кога ме удари толкова много, май аз те ударих тогава. Fuck you. Заек. Диш. Само кожа. То понякога даже не пуска нищо. Мисля, че може да си направиш и заешка супа. Да, също си има. От какво? Но не знам. Да, и аз не знам какво е. Малко странно от месо си направиш. Не си лял заешка супа? Не. Вкусно е. Вестник е живот. Да, Не съм. аз съм ял. О, прасе е супер. Това прасета са просто един на мръвка. Едно. Че аз виждам, а те зрителите могат да не виждат, защото качеството не е кой знае какво. Човек да не каже нещо за прасета, те после повече и накрая последне. Ти? То после 3. Ето, например, този заек не даде нищо. Например, да го направим нещо... Не, да. Това ще се стъмва. Ето, Пак заек. така. После може да вземем заек. Много ме кишка подскачат. Панг. Не бягай. Нямаш ли меч? В смисъл, ти като го цапнеш 2 пъти. Да, така е. Просто почва да скача много. И падна вода. Ей сега. Окей. Прем... Добре, тук си. Окей. Това да видим дали сега ще не пусна. Да, пусна. Много ладно. Много странно. Посадих гъбите. Добре. Добре. Ама се чуда. Спочва ли да го запълна? Или с камък? Ма едно е също, значи спочва. Аз ще осветя малко пред нас да не се спалнат мобове. Добре. Аз ще дали скоро не се прибирам. Може. Ще пообиколя още малко, да.
Направо се прибирай, че съм на половинка. О, идвам сега. Таша. Отивам при някакво небето. Ти къде си? Пред вкъщи. Добре. Ами, добре. 2 пилешко. Прави Четири- свари да се пекат. Да. Някакви цветя намери тук. Ще остакли да си ги взема. Аз ще направя още една печка. Аз намерих 7 желязо. Ела да видиш. Опа. Пак ли? Забравих, че пак и пълпа. Чекай малко. А това е гъсна печка. Само да таковам храната си. Само свещата. Чупиш това. И ето и тук са. Даже са израснали и то доста. Това е добре. Ти взели нещо? Некви. Какво съм взел? Мисъл, взели без да искаш нещо. Като гъби. Не. Добре. Задел си ми почвата. Да. Запълни го. Добре. The fuck. Мериш отзад на дете. Така, добре. Чай да събера гъбите. Но така ме още. Това 4. ще има доста гъби. Да. Сега нещо да правим. Къде да хода. Не знам, аз ще посъбера всичките гъби, които са от... Аз прибирам храната тук. Това желязо, какво ще правя? Не знам, направи си и броня. Една броня иска там 24. Колко? Да, нещо такова. Чакай, аз ще 24. бъркам в печка. Направи там мечи и всяки такива. Та броня. Шлема как беше, така ли беше? Да, като лодката. Окей. Аз събрах 20 гъби, човек. Повече има. Добре. И гащи. Трябва да си направим фермичка. Да. И какво друго ще направим? Така, кирка видя, че имаме. Меч, имаме тук 6, ако не ти стигат. Пръчки искам, не железо. Сега гледаш и... Кеса ми това, да, ето ги това. скици. Добре. Бам! 30 Нямаме гъби. много такова. Какво? Дърво, може би ще трябва да взема. Това е следващия клип. Мисля. Ще взема да направя супа. С всичките ни. Той го е шо. Tego. Мога да ходя за желязо къщи на тебе ти направя проблема, по принцип аз обикалям повече. Не, аз нямам Ще нужда. взема кирката и меча. Ето женат. ти този каменен меч. Аз имам. Нищо, аз си взех железен скал. Добре. Еми, за следващия клип най-вероятно ще довършим. Вау, тази слус. Погледни я! Погледни я бързо. Не ти си минава. Та,
За следващия клип сигурно ще... Аз поне ще направя фермичката. За Бог не знам, сигурно той пак ще почне да обикаля някъде. Долу в описанието ще има линк към неговия канал и IP-то на сървъра. До скоро от мен. От нас.